Тези, които се отказват, никога не печелят. А тези, които печелят, никога не се отказват. Повечето хора спират точно преди да се случи промяната. Когато стане трудно, когато няма бързи резултати, когато умората започне да говори по-силно от мечтата. Но успехът не идва при онези, които тръгват силно и после изчезват. Той отива при тези, които остават. Които стават отново и отново. Които продължават. Дори когато никой не ги аплодира. Победителите са хора, които са избрали да не спрат. Не се отказвай. Още не е краят. Понякога точно последната крачка е тази, която променя всичко.